ни приял, Господи, такива каквито сме. Господи, искаме винаги да сме водени от Тебе. Защото Ти си казал, Господи, че водени от Духа са Твоите синове и дъщери, Татко. Ето ние знаем, че сме водени от Тебе. Ето днес искаме да се покланяме на Теб. Искаме, Господи, всичко да приеме от Теб и за Теб, Татко. Халелуя! Слава да бъде на Тебе, Господи! Господи, ние тази сутрин да се събрали, Господи, за да възстановяваме Твоето име, Господи. Това, което се е случило преди 2000 години, Господи. Ти ни взе греховете, Господи. Изчисти, направи на свята Твоя, да сме чисти, да сме вярни, Господи, да живеем в Теб, да живеем винаги в Твоята любов, Господи. Ние сме тук, за да кажем колко Те обичаме. За да кажем колко много сме благодарни за това, което направи преди 2000 години. За да може ние да вземем Твоя образ, да Те познаем. Господи, амин. Господи, ето ни пред Тебе, Свят Исус. Господи, ние Ти благодарим за тази жертва, която ще направи за нас, Свят Исус. Че праведният направи жертвата за неправедните, Свят Исус. Господи, ние Ти благодарим, че чрез Твоята кръв нашите грехове са простени, Свят Исус. Господи, ето ние сме тук, за да говорим това, което Ти святи, Татко. Господи, ето ние ще говорим за Тебе, святи Татко. И Те моля, говори това, което имаш да говориш чрез нас. Слава Тебе, Господи Исус. Алелуя. Твоя святи Татко. Слава да бъде Твоето свято име, Боже! На Тебе, Исус! Боже, на този ден преди 2000 години Ти си победил смъртта, Татко Небесен, и си показал пътя към рая, Татко Небесен. Показал си ни как трябва да живеем, Боже! И ние се оплаваме само единствено на Тебе, Исус! О, слава вечно, слава Татко на Тебе, Исус! Ето аз ще такова помазание, Боже. Ти се движиш тук сега и ни водиш, Боже, в Твоето служение, Татко Небесен. О, слава е вечно, слава на Тебе, Исус. Изпълнени с Твоето помазание, Боже. Изпълнени, Татко Небесен.